поне не виждам защо този гол трябва да се преразглежда. 2 на 5 и 83-та минута. Първи гол на Илия Стефанов, дебют на негово попадение с националната фанелка във втория му матч, в една втория му матч за България. Довкара топката, след като Атанас Илиев я изпрати в страничната града. Илия Стефанов се оказа най-съобразителен и отбеляза. Ето още веднъж ситуацията. Няма да бъде преразгледан гол, разбира се. Няма и защо, въпреки претенциите на Лория, който искаше засада. А тук пък претендира за изблъска.